Том се родих, погледна докторът към мен в главата ми. Над втори мозък настанен, голяма бе, и е пална с приказни мечти с идейко. Машини тя ще сътвори. И беше прав! Знаете ли колко умна бях? Докторът не беше той, а тя и този доктор бях аз! Да, аз се родих сама! Да опитаме да върнем совалката на астероида. Пред мен всичко бе, за децата бях върха, предвиждах аз как би развил се светът нов ден един, в който чув страх, че летя, дойде ми с кей! И накараме аз да се смаля! Беше май учителка в детската градина. Аз нарисувах картина на бъдещето, в което един ден ще отглеждам зеленчуци в космоса. А какво направи тя? И смя се. И каза, колко сладка фантазия! Разбрахте как мискею би мечтите ми, но аз успях да стигна крайни висоти и на телето тук посветих живот. Нещата ми добро.